приемата с любов. Исус обича, Рафи обича, Той го нарича и свое агънце. Толкова сме обича Той, че небесния покой с радост Той за мен презря, слезе тука и умря. Исус обича, Рафи обича, Той го нарича и свое агънце. Горе слава при Отца, люби малките деца, те са грешни, то е злак, те са слаби, то е яд. Исус обича, Рафи обича, Той го нарича и свое агънце. Ако тука слушам аз, то с любезен Него глас, мене Той ще прибере, горе в славното небе. Исус обича, Рафи обича, Той го нарича и свое агънце. Така, амин. Нека сега да отправим своите пожелания към родителите. Рафи още в момента така ще има да слуша по индиректен начин. Нека си. Така, имаме ли хора, които биха поздравили? Ще поканим старейшината на църквата да отправи поздрав. След това, който пожелая да дигне ръката си. Бог да благослови малкият Рафи, да расте в църквата и цялото семейство. Много мир и много благословение. Аз ще го поздравя с Притчи, 3 глава. От 5 до 6. Оповавай на Господ от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще прави пътеките ти. Амин. Така, сега ще поканя, който пожелае, дигне своята ръка, да отправи поздрав към родителите, сестра бабата. Моя поздрав е Филипяни 4.4. Радвайте се всякога в Господа и пак ще кажа, радвайте се. Амин. Бог да го благослови, да го пази с цялото му семейство и Бог да се погрижи по най-прекрасния начин да се върнат в молитвения дом. Амин. Амин. Много бихме се радвали наистина Бог да помогне и Той ще помогне, да сме това. Така, дядото може би време. Не искам само Бог да ги пази за хлеб и Божите благословени на тях. Амин. Амин. Добре. Стара Стейка, заповядай. Ако може да прочетеш Псалом 32:8, и пожелавам винаги да са здраво памет за Божията ръка и ще да не се пусти. Амин. 8-9. 32.8. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Стихотен текст. Амин. Амин. Боги? Малко почти. Айде от чичето. Ти го прочети. Филипяни 4.8. Ай, 9. Филипяни 4.8 и 9. Най-накрая, братия,
всичко, което е истинно, което е честно, което е праведно, което е чисто, което е любезно, което е благодатно, ако има нещо по-добродетелно и ако има нещо похвално, това зачитайте. Това, което сте научили и приели, чули и видели в мене, не го вършете и Бог на мира ще бъде с вас. Амин. Ти удари Самара яко. Ти удари Самара. Бог да помогне. Онова, като сте чули, видяли, разбрали, познали и Бог да помогне да се живее пак и Бог ще бъде с вас. Амин. Амин. Добре. Други пожелания? 22.6. Ти ли го правите, Стенчо? Възпитавай детето от късно. Възпитавай детето от рано подходяща за него път и дори когато старе, то няма да се отклони от него. Амин. Амин, брат Стенчо, Бог да те благослови. Ай, Страполи. Летописи 16.34. Славете Господа, защото е благ. Неговата милост е вечна. Амин. Слава да бъде на Бог. Много хубави текстове. Добре. Други пожелания? Така? Окей. Може ли сега да изпеем песента Василяне? Или може би да се помоля тогава да ги поздравим. Да, ту са стипеле стан Маглян, ту Шукар Ромян, Шукар Ромес, Чавен, Кер, Палатия, Джиплия и така. Добре. Сега ще помоля брат Еди да дойде тук, сестра Рая. Може да дойде и Ради. Няма никакъв проблем да бъдем заедно. Васи, ще помоля да ти дадеш така, ти да можеш да количаме с тях. Хайде да количаме заедно. Рай, ще се справите с количането. Моля да се изправите хубаво, така сте седнали. Браво. Благословени Татко наш, благодарим Ти за това, че отново се намираме в Твоя молитвен дом. Благодаря Ти, Господи, че изпрати между нас Рафаел и Ради, заедно с брат Еди и сестра Рая. Моля Те, Господи, в този момент, когато издигам ръце на тях, на цялото семейство, на децата им, над малкия Рафаел, да излееш своите небесни благословения на тях. Господи, моля Те, благослови Рафаел. Моля Те, вземи го в своите ръце. Моля Те, Отче, обкръжи го с ангелите си. Благослови неговото израстване, Господи. Моля Те, помогни той да израсне в Твоя път и да бъде възпитан в Твоя път и Ради също. Моля Те, положи десницата си над него, за да може той да израсне и един ден, когато порасне, да бъде Твой покорен и верен син, да бъде Твой проводник, да бъде Твой служител и Твой инструмент в Твоите ръце. Небесни Татко наш, моля Те, пази ги, Боже, от влиянието на греха и злото от света. И моля Те, помогни да Те опознаят и никога един ден да не се отклоняват от Твоя път. Небесни Татко наш, моля Те, вдъхнови брат Еди и сестра Рая да почувстват Твоето ръководство и много скоро да се върнат в Твоя път. Предоставяме цялото семейство в Твоите ръце. Моля Те, Боже, подкрепи ги за Твоя прослава. В името на Исуса Христа. Амин. Сега, нека да кажем всички в един глас. Божите благословения да бъдат с Рафаел. Амин. 3, 4. Божите благословения да бъдат с Рафаел. Амин. Нека да седнем. Сега ще чуем една песен, която е специална за този повод. Нека да пеем заедно, ще бъде много приятно хубаво. Пуста стипендия стар Маглян. Тук ще кажеш хубаво, ще карерам няма Маглян, карерам днес. Să stipele sărmăneam, să stipele sărmăneam, arode turuneam. Tu, să stipele sărmăneam, să stipele sărmăneam,
Sarmanga, Apratoniya, Sotonimanga, Sichkotoniya. Tu, Sharoneles Sarmanga, Barokeles Sarmanga, Господа благослови семейство, който да подобава на царски двор, за да могат да блестят в дворовете на Господа пред вечността. Днес 11.06 тази година родителите Едуард Любомиров Евтимов и Рая Кирилова Евтимова представиха своето дете пред Господа за посвещение и благословение. Представянето пред Бога се извърши в църквата на адвентистите от седмия ден, град съгласно думите на Господ Исус Христос, да остави децата да дойдат при Него. Обещанието на Бога в книгата Исаия 61 глава, стихове от 9 до 11. Потомството им ще бъде познато между народите и внуците им между племената. Всеки, който ги гледа, ще познае, че те са род, който Бог е благословил. Защото, както земята произвежда растенията си и както градина произраства посяното в нея,
Така Господ Йehova ще направи правдата и хвалата да поникнат пред всичките народи. Амин. Тук има 2 места за вашия подпис. Знаете, че вие сте изпълнили, заявявате пред Бога, че имате желание. Тук има заветни обещания на родителите. Ще ви прочета. Първо, да възпитавате детето в Божия закон. Второ, да представим Исус като Негов личен спасител от греха. Трето, проповедника и църквата да имат достъп в неговото израстване и утвърждаване в Христовите добродетели. Ще ми позволите? Няма. Четвърто, да помним предупреждението към Второзаконие, глава 4. Стара Рая, протягам своята дясна ръка и ти давам това свидетелство за винаги да припомня Господа благослови Рафи, да благослови и Ради, цялото ви семейство, да бъдете много щастливи, радостни, благословени в Бога. Успех ви желая! Verdin